вълшебни. Моля за вашите аплодисменти още веднъж за чудните момичета. Магията на Коледа, вълшебството на коледната нощ събира всички по телката в очакване на чудото. С трепет в сърцата да ги посрещнем у дома, весели, засмени, носещи в торбите си здраве и късмет във всяко село и град. Посрещнете децата от основно училище Христо Смирненски, които днес са нашите коледари. Ой, Коледо, мой Коледо, родило се Боже чедо, родило се Боже чедо, коладе, ладе, коладе, ладе. Карай скача от полица, ври в котлето кървавица, ври в котлето кървавица. Коладе, ладе, коладе, ладе. Кажи, бабо, като лани, най-нас весело да стане, най-нас весело да стане. Коладе, ладе, коладе, ладе. Коледо, мой Коледо, роди ми се Боже чедо, домакиньо отворете, харни гости посрещнете. Добре дошли, драги гости коледари, цяла къща от година чака вази, за да чуе благослов и види песни. Бре, дружина коледари, тъмни сме друми тупкали, дълбоки долове минали, дренови кривачи чупили, до Ордена порти стигнахме на тогова домакина, а той весел подскочи, чемшир порти отвори, че ни черпава, гощава, с лична тарпа дарява. А речете, дружина, да бъде! Да бъде! Сребро, злато се ляло, да пред порти преляло, че си е ляло по ниве, по лозя и по градини, по кошари с овчици, по хамбари с пшеница, за да има до година до амина. Кажете, дружина, да бъде! Да бъде! Връждахме си на коня до грива, зляло жито да блести като злато, стари циреси да изкарат, че консунар в тях да се изгуби. Черно лозе, грозно друг да приплоди, ечемица, глас пега да бържат. Кажете, дружина, да бъде! Да бъде! Пълна къща с коприна, мед и масло, лойно вино, на овчари, стадо буйно, класна нива да налее, плод градина да озрее. Кажете, дружина, да бъде! Да бъде! Златен класна нива, голям грозна лоза, жълт мамул на леса, червена ябълка в градина, пълна къща с коприна, живо здраво до година до амина. Кажете, дружина, да бъде! Да бъде! Ред от круши медени, пълни да са сведени, едри да са дините, пълни спод градините. Кажете, дружина, да бъде! Да бъде! Изобилен плод в градина, пшеница в униви и в кошари все близнета, агънца и гриви. Свежа пролет, здраво лято, плодовита есен, по горите, по полята, в дома ви песен. Кажете, дружина, да бъде! Да бъде! То стопанин Господа зарадва, да му дойдат от 3 страни, 3 баклички калеснички, една деца да кръщава, друга млада булка да венчава, трета по-стара да прощава. Кажете, дружина, да бъде! Да бъде! То стопанин Господ да зарадва, с доброчестни синове, с доброчестни дъщери, да си оратни волове, да си орат черна угър, да си сеят бела пшеница,
да я жънат малки моми, малки моми криволейки, малки момци кривошапки. Кажете, дружина, да бъде, да бъде. Да сте живи и здрави! Щерко, я дарувай коледарите! Пред Бога печен, на нас наречен. Колко зранца са у него, влети и премлети, вити и превити. Толкова здраве, чест и спор в тая къща. Кажете, дружина, да бъде, да бъде. Ой ви, момци коледари, дълъг път ни чака, да тръгваме! Ой, коледо, мой коледо, родило се Божечето, родило се Божечето. Колате, лате, колате, лате. Коледна елха, обляна в светлина, в клоните се крие душата на дете. Чисто, озарено, коледно лице, в очакване на чудото, с очи устремени в простора, с усмивка и надежда за една красива Коледа. Представям ви децата от танцов клуб Еуфория при Народно читалище Христо Ботев, квартал Върба, които ще представят танца Катерино Моме. Zašto si to ono svome ljubav?
нека да се умеем да запазим магията на Коледната нощ през цялата година, за да бъдем по-добри, да се обичаме повече и да имаме силата да сътворяваме по едно малко чудо всеки ден. Една усмивка, едно добро дело, един топъл жест. Коледният ни спектакъл ще завърши с северняшки танц, представен от танцов клуб Еуфория, деца трето ниво, при основно училище Христо Смирненски, град Радомир.
сега моля за вашите аплодисменти за останалата част от изпълнителите, които сътвориха коледното чудо тази вечер. Представям ви детска певческа група Ясно слънце при Народно читалище Христо Ботев, квартал Върба, с ръководител Катя Гигова. Разказвачите на стихотворения от Основно училище Христо Смирненски. Коледарите от Основно училище Христо Смирненски с ръководители Виолета Иванова и Миглена Димитрова. Танцов клуб Еуфория, любители при Народно читалище Христо Ботев, квартал Върба. Танцов клуб Еуфория, любители при Основно училище Христо Смирненски. Танцов клуб Еуфория, деца големи при Основно училище Христо Смирненски. Танцов клуб Еуфория при деца при Народно читалище Христо Ботев, квартал Върба. Танцов клуб Еуфория, деца второ ниво при Основно училище Христо Смирненски. Танцов клуб Еуфория, деца първо ниво при Основно училище Христо Смирненски. Нашите специални благодарности за любезните ни спонсори и приятели от фирма NNK Cosmetics, град Радомир. А сега моля за вашите аплодисменти за човека, който вложи сърцето и душата си в цялото това вълшебство, хореографа на Танцов клуб Еуфория, господин Станислав Станимиров. Добър вечер на всички! Още веднъж аплодисменти за всички тези прекрасни изпълнители на сцена. Браво! Аплодисменти за най-добрия учител в региона Юрий Драгомиров! И разбира се, нашата прекрасна водеща Мариана Бучева! Както виждате, скъпи гости, имаме си специален гост тази вечер, а именно господин Пламен Алексиев, кмет на община Радомир. Благодаря ви, че присъствате, господин Алексиев.
Желая на всички ви прекрасни празници и нека 2015 година бъде една още по-успешна година за всички ви. Благодаря ви. За нас беше чест да бъдете наши публика и наши гости. Благодаря ви. След изпълнението на Ана Мария, нека всички ние се хванем на едно прекрасно българско дунавско хоро. Благодаря. Прозрачни меки, къпеш нежните пътеки. Грея, ой детенце будно, грея тази вечер чудно, че ви нося радост свята, радост вечна на земята. За това съм заблестяла, за това съм